Дайте я вам сета на мевиди. Місіфо, кадесі міукоте? Ай, ай, тяй два. Моят вещерски нос ми казва, че тук има скрито коте. Пип-пип-пип. Пип-пип-пип-пип. Тихо, птиче, или тя ще ни намери? Приближавам се по-близо и по-близо. О, не! Тя ще ни хване! Пам! О, не! Ай! Бягай, бягай, коте! Все пак ще те хвана! Ще те сложа някъде, където ще си в безопасност. Тук ще си добре. Пам! Помощ! Тати, спри! Вече не искам да играя. Не, сега е мой ред, така че ще продължим да играем. Не, няма да го направя. Пак се провалих. Ай, ай, ай! Къде да се скрия? На какво играеш, Місіфо? Бягай, бягай, скри се преди тя да те намери. Какво? Защо? Хванахте! Ха-ха-ха! Няма време за обяснение! Бягай, Пеперудо! Спаси се! Нищо не разбирам! Какво стана? Отново съм бебе! Съжалявам! Не мога да ти обясня! Тати, спри! Умолявам те! Бягай, бягай! Хванахте! Хи-хи! Пам! Мау! Не! Най-накрая тя ме превърна в коте! Най-накрая! Колко сладко! Сега можем да играем на майки и бебета! Топка! Леле, много плачеш! Да видим какво мога да ти дам, за да спреш да плачеш. Виж, тати, красиво цвете! Тихо! Не, болят ме ушите. О, малък паяк! Виж, тати! Пеперуда, Пеперуда, Пеперуда!
да ти са толкова миризливи. Пеперуда, Пеперуда, там... Внимавай, тачи! Хванахте! Ох, какъв страх! Хайде, малко остана! Ау, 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 ау! О, боли! Аку-ку-ку-ку-ми-фу-ми-пу-пу! Аку-ку-пи-пу! Хайде, тачи! Направи ни големи отново! После отново сме себе си. Уау, слава богу, каква шегаджийка си. Ура! Юпи! Трябва да трансформираме и нашите малки приятели. Ой-ой-ой, толкова съжалявам. Бим, бам, бум! Пип-пип-пип-пип-пип-пип! Леле, колко ядосан беше! Нищо чудно, тати! Бим, бам, бум! Бим, бам, бум! Бим, бам, бум! О, най-накрая си върнах крилете! С Богом, Мисифо! Ой, нищо не ми каза, но също е ядосана. Това не е изненада. Тогава ще отида и ще ги помоля за прошка. Добра идея е това. Ти краем на топка. С главата си, тачи. Ето. Ой, ой, ой. Гол! Юпи! Ой, тачи. Какво направи този път? Опа, Мисифо! Това беше пръчицата! Не забравяйте да се абонирате! Мисифо, искаш ли да отидеш в къщата на господин Монин? Това звучи наистина добра идея. Ще се състезаваме ли до там? Добре. Мисифо, ти печелиш за сега. Ихо, каква къща! Вау! Да влизаме ли? Господин Монин! Господин Монин! Кой би могъл да бъде? Здравейте! Добре дошли! Харесва ли ви новата ми къща? Чакайте, нека ви отворя вратата! Упс! Кое копче беше? Мисля, че синьото... Толкова е студено! Опа! Наистина съжалявам, приятели! Ще ви изсуша! Не, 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 не! Било по-добре да се приберем сега, а когато той намери правилния бутон, може да ни уведоми. Не, не, не си отивайте! Този път наистина го намерих! Какво? Сега лампа ли? Какво е това? Много е горещо! Тук ще се стопим! О, толкова съжалявам, толкова съжалявам! Ще намеря решение! Каква е тази светкавица? Винаги ми се случва. Появи се светкавица. О, не искам да съм охлюв. Не,
Не. Горката, тати. Ще те пусна през комина. Тати, наистина ме е страх. Знам, и мен много ме е страх. О, какво направих? Отново натиснах грешния бутон. Трябва да спася приятелите си. Това беше толкова страшно. Тати, вратата най-накрая е отворена. Най-накрая стана безопасно и здраво. Да, но аз все още съм охлюв. Не се притеснявай, Мисифу, ще ти помогна с моята магия. О! Къде оставих вълшебната си пръчица? Сигурен съм, че можем да я намерим. Да я потърсим с телескопа. Вероятно е паднала, когато си била навън. Виж, ето е на дървото. Ще ти я върна. Благодаря ти! Блести, блести, звездички! Мисифу, да се превърнеш отново в сладко котенце! Най-накрая, отново имам 4 лапички! Приятели, мога ли да ви предложа сладки палачинки? Виждате ли, моята къща може да готви? А? Не, господин Монин, не е нужно да правите това за нас! Хайде, приятели, ще бъде много забавно! Вау, това е толкова модерна кухня! Готови! Ой! Готови са! Изглежда толкова вкусно! Наистина са вкусни! Това са най-добрите палачинки, които някога съм яла. Сега е време да се почисти разхвърляната кухня. Блести, блести, пръчице! Кухнята да се почисти! Мисифу, съжалявам, но е време да се прибираме. Имам идея! Да видим, дали мога да си спомня кой бутон беше. Това е гигантски хартиен самолет. Ще ви отведа от дома, летейки във въздуха. Ще се видим по-късно, господин Монин. До следващия път, приятели. Ха-ха! Най-накрая сме у дома. Да, дом, сладък дом, ето ни! Ха, не забравяйте да споделите! Тати! Може да е? Сигурен съм, че е Лили. Маси, какво правиш тук? Здравей, тати! Току-що получих магическа поща, но изглежда, че е за Мисифу. Но аз поисках пиратско приключение, а не е лист хартия. Благодаря ти много, че го донесе тук. Няма за какво, тати! До скоро! Добре, да видим какво е това. Няма да е интересно. Това е просто рисунка. Хайде да я разгледаме. Това е пиратски остров. Какво е това пиратско приключение? Това е рисунка. Това е вълшебна карта. Разгледай я внимателно. О, вау! Движи се! Виж, има кит. Еха!
ме оплиска целия. Чакай, виж! Еха! Здравейте, приятели! Добре дошли и на двама ви в пиратското приключение! В това приключение ще пътувате до магически остров, където ще трябва да търсите дълго и упорито, за да намерите скритото съкровище на пирата! Ей, пиратско приключение? Да, да, да! Но как да стигнем до острова? Манички, манички, миниатюрни ще станете и през картата ще влезете в пиратското приключение! Уау! Уу! Успяхме! Юпи! Добре, приятели, сега трябва да влезете през пещерата! Желая ви успех от тук нататък! Ако имате нужда от нещо, просто ми се обадете! Изглежда наистина много тъмно вътре в тази пещера. Ела, Мисифу, сигурна съм, че не е толкова тъмно. Казвам просто да се върнем на плажа. Хайде, Мисифу, скоро ще се срещнем с пиратите. Да продължим. О, уф! Нещо се заклещих тук, тати! Не се тревожи, Мисифу, мога да ти помогна. Просто започвам леко да се страхувам. Тати, тати! Къде си? Не те виждам! Спокойно, Мисифу, тук съм! Какви са тези очи? Какви очи, Мисифу? Тези! Оф, сега сме в безопасност! Почти стигнахме! Почти стигнахме! Тати! Имам чувството, че отново ни наблюдават! Бягай, Мисифу! Бягай бързо! Бягай! Къде сме, тати? Не виждам пирати наоколо! Не се тревожи, Мисифу! Ще ги намерим на време! Виж, красиво е! Виж, тати, сигурен съм, че това е пиратска следа! Пише, не пипай! О! Уау! Удивително! Толкова е голям! Виждаш ли? Най-накрая намерихме пиратския кораб! Да се качим ли? Разбира се! Толкова е красиво! Виж, тати, още една следа! Това е страница от книга. Предполагам, че трябва да я намерим. Е, никъде не виждам книга. Да видим, тати, да слезем от тук. Да, да видим, да видим! Виж, тати, това е капитанската каюта! Виж, Мисифу, има книга! Да я отворим! Виж този вълшебен ключ! Сигурно ще отключва съкровище! О, ето го! Там! Вау! Намерихме го! Намерихме съкровището! Нека го върнем на папагала! Ще тежи много!
Виждак, някой граде цялото ни съгровище. Юпи! Тати, най-накрая идват пиратите. Какво правите с нашето съгровище? Върнете го. Съжалявам, много съжалявам. Просто си помислихме, че може би... Тати, тези пирати започват малко да ме плашат. Трябва да кажа, че и мен ме плашат малко, Мисифо. Ще ви накараме да се върнете по дъска на такулите. Давайте, ходете. Наистина мислех, че пиратите ще ни бъдат приятели. Папагалче, папагалче, помогни ни! Виж, Мисифо, нашият приятел папагалът идва при нас. Папагалче, идваш да ги спасиш ли? Е, тогава и ти върви по дъската. Наистина ли? Е, тогава ще ви превърна всички в мишки! И превръщам вашето съкровище в бомбони! Сега нямаме съкровища, а на всичкото отгоре се превърнахме и в мишки! Горките малки момчета, сега ми е мъчно за тях. Ако обещаете да се държите добре, ще ви превърна отново в пирати. О, да, да, обещаваме, обещаваме. От сега нататък ще се държим супер мило. Блести, блести, пръчице, да се превърнете отново в пирати и да се държите наистина добре. Благодаря ти, тати, благодаря ти. Можеш ли да ни простиш? Да, разбира се, че ви прощаваме. Е, поздравления! Завършихте приключението. Заповядайте. Това е специалната златна монета, която ще ви помогне да излезете от острова. О, благодаря ви много, господин пират! Сложете лайк и се абонирайте!